Отскоро започнах, скоро 4-5 години започнах с джем сейшените, тези картини, които интерпретират джаза, нали, в изкуството. Претворявам някои мои виждания за джаза в музиката с картините. Имам много концерти, които посещавам, но най-много ми са, мога да кажа така, DVD-тата с джазови изпълнители, още от началото на века до сега, които редовно ги слушам, гледам и претворявам в някои неща. В картините си използвам отделни детайли, вкарам ги. Освен това, абстрактните неща съм наблегнал така напоследък по-интересни. Те ви влияе фрагмента от джаза върху рисуването? Може ли да се направи някаква съпоставка между джазов фрагмент и... Ами да, топлотата на джаза, тази бавна, хубава мелодия, дава едни топли тонове, нали, на картината, един замах по неконкретен с подробности, просто един замах, силует. И това са неща, които така дават едно настроение, виждане за джаза. Самия вие свирите ли на нещо? Не, аз не свиря на нещо. Само случайно обичам да си слушам, нали, някои неща. Кой е инструмента, който олицетворява джаза? Ами мисля, че тромпета е най-добрият инструмент, който олицетворява джаза. Освен това и пианото, нали, което е неименуемо. И това са двете неща, които ги слагам така най-много в картините си. Имам много разработени в различни варианти, но все в така топла гама с пианото, с трио, бек-вокалистки, с отделни певици и с различни декори вече си слагам по въображение. Но тая нещата, които... Декорите свързани ли са с някоя част конкретно на Пловдив? Не, декорите не са свързани с никой от част на Пловдив. Обичам да си посещавам пиано-баровите, в които също така звучи евангрили и някои джазови изпълнения. Скоро откриха тук Тракийския стан, в който има много хубави неща. Там слушам редовно, хода да го посещавам. Слушам много хубави неща и се вдъхновявам. Обичам абстрактните картини също. Посрещат се много радушно така от публиката. Харесват се моите абстрактни неща и продължавам. Но обичам да се връщам и към старата слабост. Това са картините от Стария град, но избирам неща, които не са претворявани. Някои тъмни улички, някои тясни сукачета, така където мога да видя, нали, по-голямо настроение, да видя някакъв живец. И отново пак към абстрактните неща. Така балансирам нещата. Следвам ги едно след друго. Просто както ми дойде настроението от музиката, която слушам, така започвам и картината. Понякога се връщам към реалистичното описание на Стария град или на някои дворови, като тази тук двора на Женет, къщата Женет, нали, на архитектите. Такива дворови с възрожденска тематика. Там обичам да изобразявам някои интересни типажи, така, с широкополите шапки от древното. И това са нещата, които... Добре, тук виждам някои неща, които приличат на небостъргачи. Сега някои неща, това са мои... просто като гледам някои от концертите, виждам някои детайли от небостъргачи и ги претворявам в една топла гама, вързвам ги с... Пак връщам към джазмените, нали, как са претворявали в Чикаго и в Детройт. Връщам ги към тях и се получават някакви интересни моменти, които са нетипични, да казвам, нашите вариации тук върху тези теми, но... Вие не сте бил там? Аз не съм бил там, да. Просто на въображение? На въображение и на гледане на DVD-тата на тези концерти, които гледам. Добре, къде сте правили изложбени, кажете? Изложбени поне 10 или 15 изложбени имам вече. Започнах най-напред тук в Пловдив, след това в Берлин, в Лайпциг. След това се върнах пак тук
И усилено от 96-та година почнах вече почти всяка година да правя изложби. В Милон, не в Възраждане не съм правил, в Милон, в Бовел, в Основно България и Германия правите изложби. Да. Има много почитатели в Америка, които идват тук през лятото за ваканции, купуват си повечето абстрактни картини и пейзажи от Стария град. Така с тях поддържаме връзка. Не са колекционери, но са просто почитатели на тази тема. А джазът е последната страст, която ви Да, джазът е последната страст, да, тя е, която е правила. Да. Добре, има ли някакъв цикъл вече заформен? Колко картини сте направили този цикъл джаз? Ами, може би към 20 картини съм направил от този цикъл джаз и посрещат се радушно от публиката. Интересни са. Нещо друго ви, ако се сетите. Да се връщам към възрожденските дворове на Стария град, като слагам разни фигури, масички фигури, посрещане на някои гости, в тези чурбаджи, които са били така радушни към нашето възраждане. Тоест това е един виртуален свят. Вие си представяте как се изглежда? Да, аз си представям, това е виртуален свят. Представям си как се изглеждали. Базирам се на някои фолклорни мотиви от носиите до градски мотиви. Познати приятели ми носят снимков материал и от тях вече присъздавам по въображение някои животи в тези възрожденски дворове, които направя нещо за завиждане. Няма го никъде по света това нещо, което е в тези възрожденски срещи, в възрожденските дворове, което Атанас Кръстев или по-точно Начи културата, което ги въведе пак. Това е нещо уникално и ще се радвам, ако има още повече такива неща в Стария град. Значи не става въпрос само за обстановка, която пресъздавате, и за духа на срещите. Точно така, и за духа на срещите, да, точно е най-важното. Не само носите, не ги свазвам носите конкретно, а просто пресъздавам техния дух и в една светлина, която да импонира на зрителя. Един вид в тези картини витае и разговора. И разговора, да, диалога между зрителя и твореца. Добре. Тия творческите номера да изпълните така, прямо с четката, нещо да си примерите към камерата. Просто наблягате на съчетание на цветове. Да, наблягам на студент и обичам... Какво сте завършил всъщност? Аз съм завършил студентска архитектура техника. В 19 часа са ни новините тук, нали сещате? Да, Долу да. вдясно с очелцата. Така. А, така, това не? Това
Така си изработи маниер. Те ще ги прехвърли тъста на томата. Да ги прехвърли. Може да ги сложим? Можем, това ще ги дадат на този. Така е изглеждал в 29-та година аладроните, така се изглеждали. Не може да се продаде 2 години. Как може така нещо? Да изкарах отзад или... Интересна е тема, не? Да. Да я сложим за когато. Няма за кога. Да. Добре, така общо взето се търсят малки работи. Надявам се,